Здравейте, мили мои! Буквата Т. Имена с буквата Т. Така ми пищат в главата тази енергия от няколко дни, за това сядам да видим какъв е проблема и за какво става въпрос. Тази буква се опитва с лакти и зъби и ногти да си прокара път сред навалицата от другите букви и се опитва да привлече вниманието си. Тази енергия ме вика. Като тревога, да видим дали можем да изчистим тази тревога. Имате нужда от съвет, имате нужда от изясняване, от яснота, от духовна стабилност. Вижте, изпадна тази карта. Ще ви кажа след малко за какво става въпрос. И за това сте тук на правилното място в правилното време, ме викате. Така че да видим с този средновековен Ленорман, който ще ни каже пътят, базата, по който вървите и защо не викате. Какъв е проблема? Ето ви неяснотата, е на дъното на тестето, това е основната енергия. Виждате ли добре? Облаците означават все едно сте в мъгла. Има неясност, имате нужда от изясняване. Не знаете точно какво се случва, като в мъгла сте. Това са трудностите, през които минават. Скалата говори, че има дълъг, труден път, по който трябва да минете, за да стигнете до върха, да изчистите всичко. Това са вашите антагонисти, от които вероятно идва проблемът. И това е стресът, през който минавате, това е нещото, което ви притеснява, това е някаква загуба претърпявате. Нещо губите на този етап от живота си и това идва като притеснението, стреса, проблема, мъките, през които минавате, това е тежестта на ситуацията, неяснотата, която ви е зациклила и имате нужда от изясняване, но тук конникът казва, че идва човек към вас или някакви новини или някаква идея, бърза при това, която ще донесе нещо. Къде ще дойде, какво ще донесе, веднага ще попитаме. Носи пръстен. Носи съюз, носи договаряне, носи годеж, носи брак, носи нещо, с което ще можете да се захванете, с което ще може да се съюзите. Такава новина носи този конник. Може да е предложение, може да е договаряне за работа, ако в работата е проблем. Това носи конникът, което означава, мили мои, че
това ще премине. Ето ни е яснотата. Вест, човек идва с предложение. До тук, каквото сме изяснили сме. Сега, кое таро, кое тесте да взема? Кажете ми. Кое да бъде за вас? Хайде ще взема златното. Златното таро, с него ще направим подробен разклад. Да ни изясни. Кажете ни всичко, цялата истина. Разяснете ситуацията, цялата бъркотия за хората, чието име започва с буквата Т. Хората, чието име започва с буквата Т, разяснете всичко подробно, честно, откровенно. Ни покажете и дайте съвет. Докато нареждам пирамидата, искам да кажа, че както знаете, тези, които вече ме знаете, аз работя с енергия, така че разкръстосайте ръце, крака, ако сте се кръстосали, за да може енергията да се движи свободно. А пък тези, които са за първи път тук, добре сте дошли на канала на Таро Шепот от древността. Казвам се Калина. Заповядайте отново и отново. Не забравяйте да се подписвате. И също така разкръстосайте крака, ръце. Наредих пирамидата. Да видим. Вижте сега. Всичко имате някаква ментална блокада. Зациклили сте на едно място и притесненията са ви много голями. Свързано е с работа, конкуренция, отстоявате нещо, идея, проект, което е свързано с вашата работа. Но в момента, в който отпусне, вижте, сега ще ви покажа как се повтарят картите. Ето, това означава хаосът в главата ви, стреса, който имате, трудностите. Ето ги. Ето тук е рицарят, пажа жезли, който ви носи, нали, нова енергия и ново послание, с което ще може да намерите изход от ситуацията. Така и облаците тук мога да ги сложа, защото те са неяснотата. Объркването в главата ви той е като блокаж, ментален блокаж, и това ви води до стрес. Толкова сте се задълбали в работата и работите без почивка над нещо. Без почивка, това е един постоянно усърдие, постоянен труд, който влагате, и това ви довежда като в тупик, като в безизходно положение. То ви е в мозъка, това е менталният ви блокаж, това е вашият стрес, това е вероятно имате неясноти в главата си, които правейки го това нещо, да речем работите над някакъв проект или започвате нещо ново, което не ви е изяснено. Вие влагате труд, обаче все още не ви е ясно в главата.
Мили мои, вижте сега какво казват картите като съвет. В момента, в който отстраните, в момента, в който си натиснете на пауза и си дадете почивка по четворката мечове, този блокаж ментален ще се вдига се и стреса ще се вдигне. Трябва да си дадете почивка и да може да умът ви тогава ще заработи правилно. Заредете се. Това казват картите. Да се заредите. Това е като състезание, съревнование, конкуренция, изпити ли минавате, нещо се доказвате, опитвате се да се борите, да се качите по скалата нагоре и се опитвате всячески да стигнете до върха, но този блокаж ви пречи. Затова картите съветват, че ви е необходимо. Това, между другото, тази безизходност, която усещате в главата ви, защото виждате ли, тя малко и трябва да си размърда ръцете и тук ще паднат въжетата. Ще си отворите очите след като си махнете. Пътя отпред е чист. Тя спокойно може да си тръгне напред. Виждате ли? Добре. Така че това е всичко в главата ви. Но тази глава трябва да си почине. Трябва да нещо да се изолирате, да медитирате, да си отдъхнете, да се заредите. Отидете, излезте някъде сред природата, послушайте птички, направете нещо или отидете на фитнес. Но по-скоро такава почивка, с която да се изолирате. Може би природата ще е най-благоприятно, за да може да се отървете от този блокаж. И конкуренцията, с която се борите, доказването, тогава ще намерите начин да ще се появят нови идеи. Ето и по пажа жезли, и по конникът, и то ще дойде бързо в момента, в който си отблокирате главата. Предложението ще дойде при вас. От някакъв човек, младеж. Така. Какво ще бъде това предложение? Ще е успешно. Ще е успешно. На вас ще ви хареса, ще ви възбуди интереса, ще ви възбуди, така ще бъде като слънчев лъч, който влиза през прозорец. Рибката, виждате ли, тя е знак на успех. Успех. И благоденствие, абанданс, това означава рибката. А пък на дъното, вижте, асото пентакли говори, че това е подаръкът от Вселената за труда ви. Той е заслужен подарък, кърмичен подарък. Това е вашият успех, който се материализира. Който Вселената вижда това, вашия труд, вашите усилия, усърдия и ви възнаграждава. И не само Вселената, като тя прави така, че да всички, които са около вас, да видят, оценят и постигате този материализирате този успех. Единственото, което трябва да направите, е да си починете, да си дадете почивка, отбой, да може мозъкът ви да си почине.
искам да попитам ангелите за съвет. Дайте съвет на хората с буквата Т, които имат ментален блокаж, които толкова много са се задълбочили в работата, че не виждат ясно. Отворете очите им с съвет. Пардон. Дайте съвет, покажете път. Ще се пазите от измама. Опитват се да ви измамят. Погледнете. Някакви трикове, някакви зад гърба ви. Пазете се от близки хора, които може да ви играят немци в тила, както се казва. Може би става въпрос за същите тези хора и тази конкуренция, с която се борите. Пазете се от лъжа, измама, трикове и така зад гърба ви се опитват нещо да ви скроят, някой подъл номер. Кралицата обаче пентакли, съветът от картата. Може да се опитва някой да ви скрои лош номер и да се опитва да ви излъже, но вие в момента, в който си отблокирате менталния блокаж, главата, дадете си почивка, както вече ви казах, ви очаква финансова стабилност, т.е. в тази дейност, която толкова се трудите и толкова сте се задълбочили, ви очаква в крайна сметка, както одеве ви показаха Сото Пентакли, това вече се стабилизира. Стабилност означава. А пък на дъното, освен всичко, е пълното щастие. 10 чаши казва, че след всичко в крайна сметка ви очаква пълно щастие, удовлетворение, сбъдната мечта. Всичко приключва с има един прекрасен завършек. Това казват картите. Успокойте топката, дайте си време, починете си, пак казвам, пазете се от лъжци и измамници. Обикновено това са хора, които на вас ви се усмихват, а зад гърбът ви кроят неща. Ще я има стабилността, ще има подаръката Сото Пентакли от Вселената, всичко ще си дойде по справедливост, ще има договаряне, ще има ново развитие и в крайна сметка прекрасна развръзка, успех, благополучие и имане и късмет. Това ви очаква, мили мои. Надявам се този разклад да ви е успокоил. И какво? Да ви пожелая, оставайте със здраве, както ментално, така и физическо, и спокойно всичко ще бъде наред. Стабилност и успех ще има, както и договаряне. Само си изчистете главицата, за да може да приема новите идеи и да може да работи вече с нови сили. Сбъдва ви се желанието. Приятна вечер! Хората с буквата Т.